рано рано в 5 часа. Този кораб е много голям. Там се качват колите, а пък тук се качваха камионите преди малко. Искахме някъде отпред, на самия нос на кораба, ако има, но не успях да намеря точно такива места. Не знам дали са, дали има изобщо. Имаше странични. Но там, където Влади е седнал в момента, реално е задната част на кораба и ще виждаме всичко пак. Отгоре също има такъв сън дек, който е отворен. И така изглежда кораба. Ми се искаш някъде тук така, но предполагам, че там е за екипажа. Та... Ох, много е топло тук. Има супер много места за сядане. Има и много мини казина. Има места за хапване също. Туалетни. И много места за сядане като цяло. За секунди най-добрите места ги вземат. И тук така сме ние. Хелло! Тръгнахме 15 минути по-рано. Добро утро от Финландия! Срещаме из гръба. Ако искате някой да ви организира такива екскурзии, това е човек. Аз съм като нова бебе вече детето. Като нови детенци дете. Отива на готово. Между другото вече слизаме от кораба и видяхме, че има стаи, където може да се запазите, да спите. Ето ги спасителните лодки тук. Като на Титаник, кой първи ще влезе, не знам. Това са колите, които задаха от кораба и в момента влизат други нови коле. И... О, съпърк. И тук е опашката от останалите коле. Много е голямо. Беше много приятно. Имаме разтопен айсберг тук. Дойдохме да пием кафе. Е, тук има такъв плод, където може да си направите салата. Това са нещата, които предлагат. Доста по-скъпо от предните страни, където ходихме. По-скъпо е дори от нас. Такъв круасан ни струва 6 паунда. Сладките работи. И тук има джелато. И има няколко пейстрита също. Взехме един круасан, капучино и това е круасан с бадеми и Влади очи да вземе круасан cinnamon bun, който е круасан с канила и понеже изглежда доста пресни тук. Ето го и cinnamon bun-чето, изглежда много добре и мириш хубаво. Тук целите тротуари са в лед, навсякъде, навсякъде има лед, едва се върви. На всичкото отгоре почна да вали дъжд. Купваме се в момента билети, за да учим на острова. Ей, там, среща е този остров. Ще учим там да го посетим. В принцип е по-хубаво през пролетта, но така и така сме тук. Слязахме вече на островчето, казва се Сумалина. И на времето са го застроили, за да могат да се предпазят от руснаците. Реално са три малки острова, които са свързани с мощчета, които ще ги обиколим. И са защитени от ЮНЕСКО. Времето тук се усеща по-меко. И мислим, че има даже хора, които се живеят тук, а не само като туристическа атракция.
След много препятствия успяхме да дойдем през тези каманаци и сме на viewing point-а. Тук се вижда морето и отсреща града. Гочно е. Лятото предполагам, че е по-гочно, защото може да се качиш нагоре и да разгледаш по-добре, но и зимата има някаква различна атмосфера. Навсякъде има сняг, лед. И все пак сме доста на север. Е, може да видите буците, лед във водата. Аз такова нищо не съм виждала. Не с Барна, не са някъде другаде. Тък му посетихме катедралата. Много се усеща руското влияние. Вътре пише на руски. Като цяло църквата изглежда много подобна на българските църкви. И в момента сме пред катедралата, и която изглежда отвънка много епично. Не мисля, че отвътре изглежда много добре, но отвънка наистина изглежда страхотно. Е така изглежда катедралата. Наистина изглежда страхотно на живо. Готина катедрала, доста празна вътре, нямаше някакви рисунки, нямаше много неща. И сега отиваме към мола. Преди малко на големите стълби щяхме да умрем. Сега тук се изчистили пони. Да. Аз като фен на Харибъл и много често се взимам, но не съм виждала това. Не съм виждала това. Това. Нито тези. И тези двете също. Мисля, че имаше още някакво. Не, май са това, което не съм виждала. Това също е малко по-различно. Но като цяло тук е супер скъпо. В смисъл, по-скъпо отколкото в Лондон. И неща, които в Лондон са доста по-евтини. Тук са примерно 100% отгоре, 50% отгоре от цената, която ние плащаме. Вече сме в Airbnb-то. Имаше late check-in в 5 часа, който ние не видяхме. И трябваше просто да се шмъркаме. Пък така ми се искаш да махна раницата. И така изглежда. В момента цялата сграда, стълбището, общите части ги реновират. И предполагам, че щом приключи там. Тук са започнали с стаите в този апартамент. Може би след това ще довършат входната врата. Имаме килим. Тук имаме книги. Тук е общата кухня. Се влиза към нашата спалня. Тук има още една спалня, където ще да има още един човек. Този шилник е супер голям, да се вижда толкова голям шилник. Там е нашия хост. Чува се, между другото, котенце. Има котенце. Казахме, ако иска да го пуснат, нямаме нищо против. Банята, която е ремонтирана, е с такива плъзгащи врати. Реално, докато не се къпите, на вас не ви е нужно да има врати тук и може да използвате това пространство, което е супер добре измислено. И когато се къпите, просто го дърпате и то се затваря. Готино. Тук е свещи, сапун. Кой ползва сапун? Трудно да ме душа. Виждам там нещо, каквото и да е, просто ще се скъпя с него. Прави ми впечатление, че тук последните страни, които посетихме, тези ключове са вътре в банята. При нас не са и във Варна не са. Имаме отново термостатче. Влизаме към кухнята. Рандом стълба. Фурна, котлони, мивка. Предполагам, че има чини, чаши, каквото искате. Тенджери. Много добре са наредени тук. Не ви заемат място в шкафовете. И са лесно достъпни. И влизаме към нашата стая, която, между другото, е точно като на снимките, изглежда много готино. И е доста голямо също. И масичка, малко гледалци. И това е смисъл, няма нали нещо, кой знае какво. Да, сега ще покажа. А, да. Но реално на нас колко ни трябва? Ние сме за една нощувка.
Тази орхидея стои много красива. Дано моята да живи, дано да е жива. И ето гледката от тук. На главната улица сме. Изобщо нищо не се чува, въпреки че е дървена до грама. Много добре е изолиран, не пропуска студено и няма шум. Страхотно е. Също парното работи, горещо е, но съм доволна. Няма какво повече да искаме от едно Airbnb. Починахме си малко, спахме един час, направим се ставаше 4 страни, наистина са доста. За 4 дена, сега издохме в една втора потреба. Има интересни неща, продават някакви... В различен стил са нещата, с дрехите. Ето гордо така изглежда. Доста плетени неща. Доста в този стил. Това Фафъс е тяхното за бързо хранене, тяхното заведение за бързо хранене. Много известно. И има ето такива неща тук. Но май няма да хапнем тук. Поръчахме се една пица. Промислихме, че цената е на парче. Цялата пица е 8 евро на фона на всичко останало, каквото е предлагано вън. Решихме да се разходим за последно в Нощен Хелзинге. И тук дойдохме до катедралата. Изглежда доста красиво вечерта. Няма много хора. Сега ще се пуснем към морето и после се прибираме. Утре сутринта ще се разходим, ще пием кафенце и на обяд ще отидем да си хваним самолета за Лондон. По принцип имах желание да посетя Финландия от известно време. Нямах някакви специфични очаквания, харесва ми много. Радвам се, че успяхме да го посетим, когато беше в студен сезон, когато имаше сняг, защото особено на острова като отидахме, наистина изглеждаше приказно. И по принцип много трудно. Ще се надигнем да учим на място, където има сняг и особено на остров. И като цяло много ми хареса самия експириенс тук. Хората сякаш са една идея по-живи и по-топли от хората в Естония. Няма много какво да се разгледа. Наистина бяхме готови много рано днес на обяд и се чудихме какво да правим. Тук нещата са много по-скъпи, стандарта е доста по-висок, но пак може да се намерите какво да си хапнете. Заслужава се. 24 часа са достатъчни. Финландия и Хелзинге остава на трето място от тези 4 държави, в които се разходихме. На първо бих казала, че е Латвия за мен, после Литва, Финландия и Естония, поне столиците, които успяхме да посетим. Като цяло, готин експириенс, много се радвам. 4 страни за 4 дни е много, защото последните 2 вечери не сме спали. Спали сме по 3-4 часа макс. И вече днес не съм се усеча, че сме по-изморени, но след един час почивка мисля, че нещата бяха... Бяхме вече по-свежи, но наистина се усеща, че малко по-натоварено, така като пътувате всеки ден и ние не се спираме. Ние първият ден бяхме вървели 16 км, вторият 10, беше много здено. Вчера пак бяхме вървели около 16 км. Днес не съм гледала колко сме вървели, но наистина не се спираме и това също се отразява на умората. Но като цяло много съм доволна, че успяхме да ги посетим тези страни. Ако сте гледали всичките видеа от нашето пътуване, благодаря ви много. Един бонус съвет. Този ресторант, Алас ресторант, се намира точно на морето. И ако дойдете лятото, защото е по-отворен лятото и ще бъде по-добре. Ако дойдете тук, коктейлът е 14 евро. Правят тяхната традиционна супа от сьомга. Също е тук има сауна, която е към заведението, но трябва да се резервирате предварително. Единствено мислям, че е разделен на мъже и на жени. Вече сме на летището. Нямаше да се включа, но скенера на летището ми да прави впечатление, защото беше много модерен. Не трябваше да си махаме течности и такива неща от чантите и всичко беше на една кошничка си оставаш и много бързо се случиха нещата. Така, защо се включвам? Това нещо го видяхме, този вид шоколад гейша, го видяхме още в Литва, не съм сигурна, но в Латвия със сигурност и си бяхме мислила, че е някакво супер ефтино, тяхно измислено нещо. След това го видяхме в Естония и те имат, нали, горе-долу еднакви неща продават. И отново си помислих, че е нещо измислено, докато ни идваме в Финландия, където го продават същото нещо и също така на летището го продават същото нещо. И решихме, че явно е нещо хубаво. И понеже тук в Финландия 5 пъти по-скъп, отколкото беше в Латвия.
и успяхме да вземем само тези малките, колкото да се вкусаме. И питахме на касата какво е това, защо навсякъде го има. Те ни обясняха, че тази марка Фазер реално правят шоколада от прясно мляко. Не го правят от някакъв прах или от нещо такова, от прясно мляко. И била финландска марка и била много хубава. Интересно, защо като е финландска марка и не е по-евтин от тук, но няма значение. Та, ако пътувате до някоя от тези страни, вземете се такова и приключвам със съветите.